Evet, Beatriz aslında se vok. На 3 април отваря най-новият аниме магазин Tomodachi BG. Това представя тяхната Facebook страница. Намерете ги. Как виждате моето видео? Виждате в описанието линк към тяхната Facebook страница, какво представляват те. И вижте за какво става въпрос, защото наистина това, което е много готино, е, че първо ще имате възможност да видите действително аниме Клуб Хаус, което е за първи път от към нашата страна. Действително ще бъде. Където ще имате възможност да играете настолни игри, както и видеоигри, разнообразни работилнички, които включват задължителното пиксел арт или пък други неща, пък и косплей ще има от към работилнички. Да, след това нещо. Четене на манга, различни японски списания, както и също време гледане на анимета. Представете си, отивате в магазин Tomodachi BG и гледате анимета. Иха, голямо настроение. Също време кулинарни мейцки и косплей дни, което е много готино. Елът. Така че, ако имате възможност, отидете на това събитие. То е на 30 април. Това събитие е общо организирано от към Тундачи, ще го видите, и от към Жилказе. От към всички от към евента, иначе това събитие е много така интересно. Всъщност самите Шилказе организират събитието на Томодачи, което е много интересно. А пък, което е много готино, сега ще започнем с интересната част, а това е да покажа самият евент, какво представлява, което ще видите като линк. Ето представлява самият евент. Като линк, като всичко започва на действително часа, 11 часа, утре, улица Прага 20. Намерете, намерете и забавлявайте. И, което е най-готиното, за първи път ще покажа едно друго събитие. Отиваме къде? Което събитие на 20 на 21. О, шио, къде? Как е настроението при вас? Действам по този начин. Набързо ще разкажа за AniFest 2016 година. Още така, това е вашето събитие, което в същото време е общо действително организирано между вас ще указе и Animes BG. Действително, като започна тази вечер с две събития в град Варна. Иначе пак ще разгърна в разказване за AniFest 2016 година. Но исках малко по този начин да действам, за да още по-така интересно. Така да съм човек, който обича да разказва събития. И да, пожелавам много хора да посетят AniFest 2016 година. Така, Шиоказе. Шиоказе, ето ви вас. Охо. Точно така, приятели, това е тяхната Facebook страница. Те имат около 2586 харесвания тяхната Facebook страница. Вижте какво пише тук. Шиоказе, български национален клуб за аниме, манга и японска култура. А така, прият на територията на град Варна. От фенове за фенове. О, шио! Сте живи и здрави! Така, друго нещо, което е характерното, предстоящи събития, я да видим сега. Така, освен утрешното събитие, което е на 30 април, аниме магазин Tomodachi BG откриване, интересува ни така и това събитие, точно така.
Анифест 2016 година от 20 до 21 август Гафана. Действително, дворец на културата и спорта Гатварна. Така че, Пятри, успех и голямо настроение и много хора да ви посещават. Ви живот и здраве! Знаете, че Дана Севок уважава труда на хората и цени това, което се случва в България. И да, до нови срещи и Плътен вятър. Супер Мегатон 90, там ще видите видеото, както ще видите линк към тези две събития. Може така, на 30 април, файлата на Томодачи БГ. Анифест 2016 година, от 20 до 21 август, ще видите линк. Както и линк към Томодачи БГ и Шио Казе. Завидително. Да видите колко готини са хората, да видите какви събития има и за бъдеще с тях. Тодава се обвинеки ще бъде и тях. Чао, Варна! Обичам ви! И в същото време много успехи! Много успехи към всички фенове, които обичате анимета, обичате мангата, обичате такива събития от към гейминг също, да сте живи и здрави. Чао!